Хубаво подаване на Ивелин Попов към Самуел Акере. Той може да се надиграва един на един, влиза в наказателното поле. Какво ще измисли Акере? Добра скорост, центриране, получи се и рикошет и това е 2 на 0. Още веднъж цялата ситуация. Недобрата намеса на Емил Мартинов. Великолепното изпълнение на Ивелин Попов. И всичко, което след това свърши Самуел Акере. Много е скоростен Акере.